И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Panda Boy и днес ще направя нещо специално за моят приятел Яни. Знам какво ще кажете, тази много зле, обаче не е така. Така, подразбиране, супер плосък, супер плосък, така. Готово. И създаване. Нещо ще направя. Това е специално за Яни. Спалнахме се в село. Щастие. Изчакайте да видим дали има на ковачница. Ако има, ще се изям от тях. Има! Как във всички генерирани на survival сервери няма? Какво има? Даже две ли? Измамници. И сега има два честа, и аз няма да ги имам. Я стига! Това беше много такова. Добре, айде да видим във втората. Какво има? И това е. И добре, това го генерирах за Яни, който винаги е мечтал. Естествено. Ако не беше супер плосък, може би щях да се развия много добре. В смисъл. Това. Така, сега ще направя нещо специално, както казах вече, за Яни. Ще бъде на 1.7.2 и няма да го правя на забързан. И се надявам да ви хареса. Ако брат ми не спре да марите, ще ядем много бой. И добре, сега да се изберем. Ще пробия направя. Добре, това са нужните ни материали. Плюс още едно червено, дайте да си намерим. Ето. Добре, и сме готови. И жълто. Добре, извинявайте, обаче. Ето това ще ни трябва. Сега да започваме. Това е специално за Яни. Защото момчето винаги е мечтал да бъде негър. Реших да му направя един подарък. Нали? За честитото за двойката по английски, нали? Аз имам 6, както ви обещах миналия епизод. Нали сега няма да говорим за училище, защото ще кажа, той е зубър. Не съм зубър. Вие сте зубъри! Не ми викайте! Така, и сега ето така. Не сте зубъри, бъдете се. Може и да сте, не знам. Може и не знам. Не знам. Всеки си има мнение. Знам, че казах много пъти, не знам, обаче не знам. Не знам. Така. Това за Яни го тия негърчето. Това ще го покажа задължително на Яни, защото той ми е много лош приятел. И да. Между другото, може би друг път ще ви кача негова снимка да видите дали. И ако ви прилича на яйце, кажете да. А ако не ви прилича, напишете не. Ма ще ви прилича на яйце, защото има яйцевидно. Като е яйцевиден. Ако искате ми вярвайте. Още не вярвам, че това е черно, защото ми прилича на кафяво. Що за кафяво? Нещо по-странно. Че не. Така, продължаваме. Това е скулптура на Яни, между другото. Той е бил грозен. Ти така си мислиш. Той не е изобщо много грозен, а е мега много грозен. Прав си. Те не го представях. Ако имаше конкурс с най-грозен човек на земята, нямаше да го пуснат, защото е прекалено грозен. Той, е много глупав човек. Ако го затворят в море,
нали, ако го се уложат в едно море, след една седмица ще умря от жажда. Ако го затворят в магазин, нали, хранителен магазин, на следващия ден, следващата седмица ще умря от глад. Да, И това е копирането на Боби. Пак да повярвай, рекламирам те. Той е Боби, втория ми най-добър приятел, пиче, в хубавия смисъл. аз за по-красив от Яни. Да, бе. Да, бе, ако искате ще ви кача снимка и на брат ми, който е супер грозен. А на мене. Да, на теб ще ти кача снимка. Всички да пишат толкова е грозен. Да си казва, то колко е красив. Да, бе, да, човек. Брат ми прилича на Хобит. Не, взикам се. Нищо, така сега се кефим, защото правим абсолютен портрет на Яни, само това ще ви кажа. И понеже съм готин, после ще го напълна с TNT, обаче ще скипна видеото, докато го пълня. Защото ще отнеме много време. Млъквай, Алекс, никой не те слуша тебе. Това е супер веселен ми брат, който ако не мухне няма да снима повече тук да ме гледа. Нали знаеш? И да, до тук гащите и така да панталона и неговите тушки женски, които той носи всеки път. Ей! Не говоря за тебе, бе. Ето, той е супер грозен, знаете. Ако го срещнете някой ден, му кажете, че е яйце. Че е яйцевиден, каквото искате, значи. Свързано с яйца. Това крак ли? Това са... Еми, само това ще ви кажа. Брат, какво? Маска, какво глава ли? А ти си много прост, бе, Алекс. Да, това е простия ми брат. Дето го казах два пъти какво е това, пък той... Ами да, той не играе Майнкрафт, той е на 5 години, голямо бебе. Едно дете на 4 години го пие, пък той е почти на 6. А това дете е стана на 4 преди няколко дена. Просто, да знаете, бият го 2 години по-малките от него. Да го смазва. Ще го смажеш той. Един ден идва реве, че го е бил 3 годишен и на следващия ден идва и се хвали, че му е ударил за палка. Представете си каква сила. За каква сила говорим. Брат ми просто е... Супер силно. Да, бе. Ако нази да потуси. Знам. Яни си е грозен по принцип. Се огнази потусите. Да, ти какво искаш? На яйцето да съм красива до тушите. И аз се оправя. Не са хитро красиви, аз съм много грозни сам. Сериозно ли само да ти кажа? Верно ли само да ти кажа? Не е верно. Така, сега да намерим бяло. Ето това. Това не е бяло, какво ще е? Сега взимаме той. И странно бяло. Сещаш, че абсолютно никой не те пита, нали? Това видео е специално за Яни, както вече казах, защото той винаги е мечтал да бъде негър. Разбирате ли? Разбирате ли, той просто винаги е мечтал да бъде негър и зато го прави. Те прави си каквото той искал. След малко ще трябва... Знаете ли какво ще се върна точно когато съм готов, защото ми стават съвсем малко секунди, като в рапса ми аз бандикама ми е много тъп и до после. И здравейте, потребители на YouTube, пак си върнахме, ето го Яни. Ето го, негърчето. Нали ви казах, че винаги е мечта да стане негър? Ето, прочетете си сега. Сложете го на пауза и си прочетете какво пише. Да. Това е за Яни, той тук е написал какво е. Да, и това беше от мен. Очаквайте още такива клипове и до скоро.